председател. Уважаеми колеги, да ми позволите едно лирично отклонение, господин министър. Приемането на днешния закон е типичен пример за законодателството, как работи законодателството в България. Още през 1922 година България се съгласява да приеме определени закони по плана за възстановяване, с което страната ни да получи някакви средства. От тогава до сега са минали 4 години. Ще кажете, сменяха се правителства, имаше избори, само че през това време, според мен, господин министър, администрацията на тези ведомства би трябвало да работи. Вие не сменяте директорите на дирекции, не сменяте хората, тези, които се занимават с законотворчество в България. И не знам защо, след 4 години, ние отново приемаме някакви закони набързо, далеч необмислени, след това почваме техните поправки. Ако не стига административният потенциал, в България има университети, има Българска академия на науките, има хора, които са професионалисти и може под някаква форма да подготвят закони, които да си струват. Така започнахме този парламент преди 1 година. Пак на тъгъдък приемахме закона за електронните съобщителни мрежи, благодарение на които 500 милиона в момента и най-отдалечените населени места на 1 юни, 15 юни е срока за издаването на тези проекти, ще имат 5G мрежа и ще може всяко едно такова населено място да се ползва като изнесено работно място. Да се върнем обаче на този закон, който приемаме в последния ден, в последната минута. Този закон беше приет благодарение на факта, че в Комисията по транспорт и съобщения, където малко се похваля, създадахме един добър работен климат. Този закон и тази комисия имаше кворум и заседаваше благодарение на антиевропейската партия, в кавички казвам, Възраждане. Благодарение на колегите от МЕЧ. Един да си беше тръгнал, нямаше да има кворум и нямаше да има закон. Благодарение на лошото в кавички ДПС и двамата представители. Няма да коментирам представителите от ГЕРБ, които бяха всичките, но ще спомена за представителите на демократичната общност. От 3 седеше само един. И той защо седеше и той не знаеше. Предложението правеше Божо, а представител на комисията си правеше тиктокчета, ама предишни заседания. Искам това добре да се знае, защото няма добри и лоши народни представители. Има народни представители, които могат да работят, имат някаква съвест и такива, които присъствието им в парламента е единствено и само за предизборни кампании. Искам и още нещо да кажа. Парламентът трябва да спре да функционира като студент, който има 6 месеца срок да си напише дипломната работа и обикновено я прави последните 3 дена и я предава без 1 минута вечерта. Такъв имам вкъщи. Няма курсова работа, която да е предадена на време. Всичко се предава в последния момент. Надявам се следващия парламент да работи в различна среда. С повече предвидимост, с повече планиране и с повече уважение помежду ни и към институциите. Защото България, господин Иванов, има нужда от законодателство не в последния момент, а от устойчиви решения. А вие ще останете единствената партия в историята, която от първа политическа сила създава протести, ще завърши на 4-то място. Благодаря.